Вчера споделих видеото, в което разбирам, че съм бременна и абсолютно автентичната ми реакция. Не знам колко гледания е събрало, обаче аз самата си го гледах много пъти. Аз вече съм го гледала много пъти и въпреки това вчера пак си го гледах много пъти и днес продължавам да си го гледам и ми е много мило. И се връщам отново и отново в момента, в който видях положителния тест и дори не мога да дефинирам какви емоции усещах. Просто усещах много емоции. Не знаех дали да се радвам, това наистина ли се случва, реално ли е. Ако трябва да определя с една дума това, което усещах, е шок. Тотален шок. Но това, за което искам да говоря в това видео, факта, че всеки път, когато кача нещо свързано с цикъла ми, поликистозните яйчници, инсулинова резистентност, нали, общо взето такива проблеми с репродуктивно здраве, страшно много жени ми пишат коментари, ми пишат лични съобщения и ми споделят техните истории. И се оказва, че наистина много жени се сблъскват с подобни неща и смятам, че за това трябва да се говори повече. Често много момичета ме питат за съвети, как аз съм се справила, как се грижа за себе си най-общо, какви добавки приемам, как се храня, спазвам ли някаква диета, за да контролирам състоянието на поликистозни яйчници и инсулинова резистентност. Мен ме диагностираха с поликистозни яйчници още когато бях на, мисля, че, не знам, 15-16, тогава отидох за първи път на гинеколог. Гинеколожката беше, първо ми го съобщи и така се едно ми казва, че в менюто днеска има пилесурис. Супер лежерно, няма проблеми. То вече всяко второ момиче е с тази диагноза. То се получава от храната. Естествено ми изписа противозачатъчни. Колкото и да се опитвах да я обясня, че не е от храната, защото от малка много внимавам с това какво ям. Включително, когато бях по-малка, майка ми също много ме ограничаваше от към това да ям буквално ципсове, пръчки, чоколади и такива неща. Тъй като още когато съм била на 2 годинки са ми регистрирали гастрит, тъпкали са ме с квилини антибиотици, както и да е, дълга история. Но винаги съм внимавала много с храната. Освен това съм голяма късметлика, че имам 2 села и достъп до домашна храна. Тоест на тия 2 села обикновено се гледат животни, имаме си домашни яйца, домашно месо, млечни продукти и така нататък. Аз съм свикнала в моето семейство, откак съм дете, да не се купува почти нищо от магазина. И дори когато се преместих вече живея в София, когато останах студентка, ми беше много трудно да се адаптирам към това да пазарувам от магазина. И някак си съм много разглезена в това отношение и много си подбирам каква храна да взимам от магазина. И съм се старала винаги да се храня добре, не да спазвам някакви крайно ограничаващи диети, хранителни режими и така нататък, но съм си изградила много стабилни хранителни навици. Освен това не съм голям фен на сладкото, което при мен е голям плюс за състоянието на инсулинова резистентност. С инсулинова резистентност реално ме диагностицираха 5-6 години след. Бях на 20, може би няколко, когато ме диагностицираха с инсулинова резистентност, тъй като аз нямах никакви симптоми на това. Нито един гинеколог не ми беше казал, че може да имам инсулинова резистентност, въпреки че нямам симптоми. Та накрая една гинеколожка ми каза, отиде на ендокринолог и се провери за това, защото в принцип двете състояния на поликистозни яйчници и инсулинова резистентност са много тясно свързани. Всъщност на мен в последствие ми светна една лампичка, че аз инсулинова резистентност имам от дете. Просто никой тогава не се е усъмнил, че това е нещо, което не е нормално, защото много често, като бях в училище, това в гимназията вече отшумя, но в училище получавах много често така наречените пристъпи на глад, което означава, че може да се имала дори преди 2 часа, но изведнъж просто освирепявам от глад рязко и започвам да треперя, започвам да се потия, започвам да ми става лошо, да ми се повръща, да ме обзема една паника, че аз сега и веднага трябва да ям, защото иначе ще умра. Толкова е силно. Както казах, впоследствие тези симптоми отшумяха. Може и наследствено, може майка ми да има инсулинова резистентност, но тя не се е тествала за това все още, въпреки че трябваше отдавна да го направи. И по някакъв начин да съм наследила, нямам представа, но факт е, че от малка имам, никой не е забелязал и никой не ме е изследвал за това. В последствие ме откриха, но аз с начина си живот, тренировки и хранене съм държала това състояние доста, почти да кажем, да съм го сложила в ремисия. Когато разбрах, естествено и там ми изписаха лекарства. След първия ми преглед при гинеколог, всяка година аз ходих на различен гинеколог и абсолютно всички гинеколози ми изписваха противозачатъчни, които аз тъпо и упорито отказвах да пия и в ден днешен отказвам. И ще продължавам да отказвам и няма да пия противозачатъчни в този живот. После, когато ми откриха инсулинова резистентност, ми изписаха пак някакви лекарства, които са за сваляне на кръвната захар. Взех се един глюкомер, постоянно следя кръвната захар, нагладно, след хранене, 1 час, 2 часа след хранене. По едно време пръстите ми бяха станали сини от боцкане. Кръвната ми захар или беше в норма, или беше ниска. И си казах, окей, тук трябва да има някакъв друг начин. Всъщност този тип състояние е предшественик на диабет тип 2 и се контролира основно с диета. Айде не диета, но да, начин на живот. И ако начинът на живот е съобразен с това състояние, нямаш нужда от лекарства. Относно цикъла ми, яйчниците, поликистозите, откакто имам цикъл, той винаги е бил нередовен.
под нередовен. Наистина, случва ми се да ми дойде на 20 и там някой ден. Случва ми се да ми дойде на 60 ден. Никога не може да предскажеш кога точно ще се случи. Другия ми сериозен симптом бяха болките. Откакто имам цикъл, аз съм с страшни болки, ама наистина страшни болки, което означава, че никакви лекарства не ми действат. За спазмолитици няма изобщо коментирам. Когато съм казвала на лекари, аз мога да изпия нощпа, спазмолгон, босколизин наведнъж и никакъв, нулев ефект, абсолютно нищо. И те ски, добре, че ти с някакъв друг случай. Всякакви нестероидни противовъзпалителни също не ми действат. И сега ще кажа един лайфхак за момичета с изключително болезнен цикъл. Но това състояние не е нормално. Не е нормално да боли. Не вярвайте на докторите, които ви казват, ами то много жени ги боли, нали това? Не е нормално. Не е нормално. Защото такива болки, каквито са при мен, това означава, аз съм стигала до спешното. Последният цикъл, който имах, преди да забременея, бях в спешното. Ще я пропадна в една аптека. Не можах да обясня на хората, че това е нещо, което ми се случва абсолютно всеки един цикъл. Няма смисъл да ходя в болница, защото те няма какво да направят в болницата. Чува ми се да ми слагат системи. В комфорта на собствения ми дом, т.е. в стаята, където живея в общежитието в София. Една приятелка, която е студентка по медицина, дойде и с един колега ме сложиха система, защото тя каза, аз мислех да те водим в болницата, обаче че просто нямаше да издържа до там. Наистина бях много зле. Чува се, тя ми слага инжекции също така, да повръщам лекарствата, да, но след като вече ми е дошъл цикъла и болката е започнала, а дори и още да не е започнала, ако пия лекарства, каквито и да било в деня на цикъла ми, никакъв ефект. Може да забави просто болката с няколко часа максимум, но тя пак си идва и много е зле. Лайфхак. Ако имате толкова силни болки, взимайте някакво нестероидно противовъзпалително. Аз в случая пиех Норфен Фемина Форте преди самия цикъл. Ако можете да усетите кога ще ви дойде цикъла, по-добре 2-3 дни преди това да пиете по едно такова лекарство, отколкото да пиете в деня на цикъла и да няма никакъв ефект. Както казах, при мен е супер нередовен и много трудно предсказвах кога ще ми дойде, но когато съм успявала да пия точно преди това, 1-2 дни преди това, болката е била поносима. Пак я има, но със сигурност е по-лека. И не съм между живота и смъртта. За храненето, хранителните навици, не съм фен на сладкото. Тоест аз не ям сладко почти. Ако ям сладко, то винаги някакви здравословни опции, плодове. Ако ям плодове, никога нямам чист плод, само плод. Винаги съчетавам с ядки, някакъв тахан, фъстъчно масло, нещо, което да е по-богато на мазнини, протеини, фибри, за да може да свалим гликемичния индекс, защото обикновено плодовете повечето имат висок гликемичен индекс, което значи, че много рязко покачват нивата на кръвна захар, този така наречен глюкозен спайк. В момента в социалните мрежи е супер демонизиран, което също не е окей. В чинията винаги трябва да имаме протеини, мазнини и въглехидрати. Всичко е до баланс, реално. Не се нуждаем в някакви супер рестриктивни диети, защото това по-скоро е ненужен стрес за тялото. Да, протеини, мазнини, въглехидрати трябва да се следим. Приема на протеин, това е много важно и за жени с полихистозни яичници и инсулинова резистентност. Най-важното нещо, може би, е тренировките, тъй като на мен ендокринолозите ми препоръчваха да правя кардио. Трябва да правя много кардио. Аз не мога. Аз изобщо не съм издържлива, никога не съм обичала кардио, нищо, че съм тренирала лека атлетика. Аз се задъхвам страшно много, ако трябва примерно да бягам, почвам да кашлям като магаре и не е моето. Кардиото просто не е моето. Ние и не трябва да правим кардио, защото нашето тяло, нашите хормони работят по съвсем различен начин. Което означава, че жените с полихистозни яичници и инсулинова резистентност произвеждаме повече тестостерон, колкото средностатистическа жена. Сега някои ми казват, ама аз съм си пускала изследване на хормони, всичко ми е в норма. На мен също. На мен също. Това не означава, че когато е в норма, нали, някакви там референтни стойности, е нормално все пак самото количество на хормоните, защото при някои хормони се гледа съотношението между тях, не е толкова само референтните стойности. Там е много деликатен момент с хормоните. Но обикновено, имаш ли поликистозни яйчета и инсулинова резистентност, тялото ти просто работи по друг начин. Малко става от дефект ефект, защото, както казах, кардиото е забранено. Но трябва да тренираме, и това всеки човек трябва да тренира с тежести по принцип, но при нас, нали, без никакво кардио. Тежести на серии с почивки като мъж в фитнеса. Това е. Защото мускулите са много важни за цялостното ни здраве. Независимо имаме ли някакви проблеми, нямаме ли здравословни проблеми, мускулите като цяло са най-важният орган и специално при нас те са този орган, който помага най-много за поддържане на телесната маса, за глюкозата в кръвта и въобще много са важни мускулите. Затова си следим приема на протеин, тренираме с тежести. Когато произвеждаме като жени повече тестостерон, колкото средностатистическа жена, и като цяло стресови хормони, кортизол, адреналин, точно те са причината да не трябва да правим кардио, защото при кардио тези хормони скачат, повишават се.
а ние вече имаме достатъчно от тях и не трябва да ги бустваме по такъв начин. Това всъщност на нас ни помага да поддържаме мускулна маса много по-лесно, отколкото жените без подобен тип проблеми. Обикновено след 30 годишна възраст при жените рязко започва спад в способността на тялото да поддържа мускулна маса, да поддържа форма като цяло, което при жени с нашите проблеми не се случва точно така. Затова и дефекта се превръща в ефект. Има поне нещо по позитивно. И всичко това, всъщност, ми го каза Деря Хюсейн. Ако не я знаете, това е клиничният диетолог, който участва в предаването Живот на Кандар. Аз още много преди това предаване я следя и много я харесвам и се доверявам изцяло. Консултирах с нея още преди предаването. Да, тя ми сподели много неща, даде ми някакви насоки, по които да си контролирам състоянието и общо заето ми вдъхна голяма надежда за човек с подобни проблеми. С две ръце препоръчвам Дери. Страхотно е. Освен това ми каза на хранителни добавки, които да приемам, които биха повлияли добре моето състояние. Но все пак с хранителни добавки малко внимавам, защото хранителните добавки в крайна сметка са добавки. Трябва начинът на живот да е окей, да се храним добре, да тренираме както трябва и след това чак да прибягваме и към добавките, защото те няма да заместят пълноценното хранене и тренировките. Никакъв случай. Затова не е хубаво да разчитаме на добавки, нали? Ще вземем някаква добавка, някакво там хапче и то ще ни оправи живота. Не става така, трябва да си работа от наша страна. Изграждане на навици. Аз обикновено приемам много хранителни добавки. Буквално пия наши по хранителни добавки, дори и сега, когато съм бременна. Естествено, ограничила съм доста от тях, нали? Не приемам чак толкова много, колкото обикновено. Хранителните добавки са хубав плюс, но не трябва да се залита много с тях. Трябва много да се внимава, защото пък са и такава не е сфера, избягаме сега думата, но в която няма никаква регулация. Затова с тях наистина много трябва да се внимава и да не си взимаме някакви измислени, които обещават чудеса. Аз имам най-нормални витамини, като витамин D, магнезий, омега-3, цинк, но за всичко трябва да се внимава с дозите и трябва да се следим как са ни нивата на всички тези витамини, минерали, хормони и така нататък, защото не е хубаво и да прекаляваме. Освен тях, това, което Дери ме посъветва е да взимам и куркума. С куркумата също трябва да се внимава, да не се прекалява с количествата, защото при нея възможно е да възпрепятства усвояването на желязо, затова пък не е хубаво да се приема и точно с храна, примерно 1-2 часа след хранене. Освен това ми каза да пия и витамин С сутрин на гладно, което смятам, че не би навредило на никой по принцип, защото витамин С, ако говорим за нормална аскорбинова киселина, тялото се го усвоява колкото му е необходимо и остатъка просто се изхвърля сурината, т.е. трудно се предозира с него. Има и други форми на витамин С, липозомната форма, която вече се усвоява в много по-голямо количество и с нея трябва също да се внимава. Съветвам всяка една жена, сблъскала с такъв тип проблеми, първо да не се хваща за думите на докторите, защото, за съжаление, много жени след моето видео коментираха, писаха ми на лични съобщения и така нататък, че те имали подобен опит с лекарите, които дори са им казвали, че няма шанс да имат деца, няма шанс да забременеят, да износят и родят дете, което е ужасно и в крайна сметка им се случва отраз, което е страхотно и се надявам да има все повече такива примери, защото има адекватни лекари, има много добри лекари, но има и супер неадекватни, които говорят такива глупости. Не знам каква е причината да плашат по този начин пациентите, но не е окей. Посланието ми е, че надежда има. Надежда има, просто трябва да се грижим за себе си, да сме здрави, да полагаме усилия тялото ни да получава всичко, което му е необходимо, за да функционира правилно. И пак казвам Дери. Много препоръчвам Дери. Консултация с нея. Надявам се това видео да е било полезно и в следващите видеа вече ще говоря повече за бременността, как точно разбрах, че съм бременна, как се случи всичко. Но смятам, че това видео беше наложително на фона на толкова много въпроси, съобщения и коментари, които съм получавала от жени и момичета с подобен тип проблеми.